Това е подкаст 3 март 1918 с мен Александър Димов. Истината, както знаем, особено за България, не е удобна за всички и така не се харесва от всички, но тя трябва да бъде казана. Тук в нашия подкаст 3 март 1918 си говорим точно за това, разбуваме митове, задаваме въпроси и не се страхуваме да мислим. Ако си един от тези хора, остани. Остани и чуй днешния разговор с моят гост, който така днес съм подбрал за една много специфична тема, предвид ситуацията, в която се намира България за пореден път. Сме в навечерието на предсрочни така парламентарни избори и на сцената се появи нов играч. Нов играч, който всъщност не е толкова нов, но партията, която сформира е нова и хората около него са така интересни. Затова мисля, че този журналист, когато не съм поканил, така е достатъчно с добра експертиза, за да обсъдим тези теми. Това е Емилия Милчева, тя е автор и журналист в Deutsche Welle, кореспондент от 2018 също така. Професионалният път включва сайтовете Клуб Z, Webcafe, също така вестниците Вестникът Труд, БТА и така нататък. Това е представенето. Здравейте, благодаря за това, Здравейте. че откликнахте на поканата. И да, логичният първи въпрос. Защо в българската политика периодично така се появява лице, наречено Месия и Спасител? Така много хора виждат в Румен Радев спасител. Спасителя от мафията, спасителя от това статукво, в което сме попаднали, което ни мачка така. За някои хора той е спасителя. Как бихте отговорили на този въпрос? За някои хора винаги ще бъде спасител, защото някои хора търсят спасители. През последните години ни видяхме една много бърза амортизация на спасителите. А, Това, което очакването към господин Радев се запази, защото той беше дълго време президент, все пак 9 години. Към него нямаше очаквания, свързани с изпълнителната власт и той можеше да си позволи, както и сега, да дава съвършенно необезпечени някакви конкретни мерки обещания. Като, например, че ще се бори с олигархията, ще разгражда олигархичния модел и така нататък. Ние не знаем как той ще действа в едно бъдещо коалиционно правителство, от какво ще отстъпи и какви компромиси ще направи. Всъщност, за компромисите ние не разбираме и от политическите сили по време на предизборните кампании. Но понеже вашия въпрос беше защо толкова много търсехме спасители, очевидно в една голяма част от българските избиратели това е някакъв стремеж, без да включват доста активно, нали, да мислят разумно и наистина да знаят дали могат да очакват каквото и да било спасение. Това е свързано и с някакъв тип заучена безпомощност, го наричам аз. В смисъл такъв, че очакваш от някой друг да свърши една голяма част от работата, за която ти се страхуваш, не смееш, по някакви причини не желаеш да правиш и така нататък. Тоест, дезактивиране твоята гражданска инициатива, твоята активност да промениш каквото и да било. Така че, според мен на това се дължи и на бързото разочарование, защото когато едно, една политическа сила управлява в коалиция и е допуснала съответните компромиси, за да влезе в нея, както видяхме, тя разочарова и отблъсква една голяма част от избирателите си и от периферията си. Да, съгласен съм напълно. Доста хора са разочаровани и може би точно за това ги кара така да се оглеждат в новия Месия. А правите ли някаква така връзка, асоциация с предишни нови месии, така в кавички, да речем с Слави Трифонов, да речем Симеон Сакскобургготски 2001 година и той така дойде с някакви грандиозни обещания, че ще оправи България за 800. Ние видяхме как оправи България. Намирате ли прилики с тази ситуация, в която се намираме в момента? Намирам прилики между господин Сакскобургготски и господин Радев, но те са много, бих казала, приликите са в това, че очакванията към тях и може би една по-интересна руска връзка в тяхното политическо ДНК.
Защо казвам това? Защото господин Сакскобургготски дойде без никакъв бекграунд за себе си като действащо лице в българската политика. Той присъстваше като някакъв такъв ефимерен образ, като усмивката на чешърския котарак от Лиса. Усмивката има, обаче ние не виждаме човека зад нея. Малко по-късно ние разбрахме, че кампанията на господин Сакскобургготски е финансирана от господин Васил Божков, от представители на Мултигруп, от Илия Кюлев, от Емил Кюлев, Да, извинете, което вече навежда, нали, на едни определени мисли, които пък Сакскобургготски със своето поведение, с размразяването на АЕЦ Белене и така нататък до голяма степен потвърди. Но хората го очакваха като човек неотцапан с българската политика, българската реалност и едва ли не чист по презумпция. Сега вече ние виждаме, че също така добра цел на господин Сакскобургготски вероятно са били възстановяването на неговите имоти, което, нали, се случи и така нататък, да не припомням. Към господин Радев обаче очакванията са по-големи, защото първо господин Сакскобургготски управляваше в една доста по-спокойна среда. Но сега има твърде много геополитическо напрежение и очакванията към един бъдещ управник, когато социологическите агенции поставят на първо място в своите сондажи, поне към момента снимката е такава, нали, това се мени непрекъснато, а, означава, че той трябва да даде много ясен отговор къде стои България като част от Европейския съюз. Защото в неговите по-ранни изказвания, макар и като президент, ние виждаме едни по-суверенистки мнения, изяви и така нататък. Хубаво е да знаем като избиратели как ги разбира той, в каква посока. да. Защото той едва ли може да се мери с величието на господин Орбан, който най-вероятно ще си отида на 12 април. Но все пак трябва да знаем. Господин Радев по външно-политическите теми нещо твърде много замълча. Да. Твърде много, след като преди известно време така говореше твърде проруски наратив, сега в момента си мълчи, може би изчаква, опитва почвата, но да, това малко по-нататък ще говорим за това. Споменахте Орбан. Много интересно, на 19 април са нашите избори, на 12 април са унгарските избори. Така, проучванията там сочат, че Чиса и Мадяр, т.е. опозицията ще спечели. И то доста сериозен преднина им дават. Можем ли да очакваме, че ако Орбан загуби, в България Радев спечели, Радев ще замести Орбан в тази негова роля, да бъде така, нека си го кажем честно, да бъде така руски мъпет. Какво е Не, вашето не мнение? мисля, че има такъв капацитет. Не мисля, че той просто няма този капацитет и тази обиграност като политик на господин Орбан, за да го замести. Но това не пречи да бъде просто един по-малък Фицо. Така че това за мен е почти сигурно, че ще бъде така, но в момента той наистина е замълчал и то може би за да подлъже колкото се може повече избиратели от периферията на други партии, хора, които са проевропейски настроени, но в някаква степен или по някаква причина, която те имат, са разочаровани от досегашното представителство на демократичната общност, което имат в парламента. Така че ми се струва, че той до последно ще си играе на шикалки с избирателите, именно за да капитализира максимален брой подкрепа на 19 април. Да. Видно е, тъй като сега тече предизборна обиколка, той гостува в доста така, мисля, че вчера беше във Варна, или се бъркам, там имаше доста празна зала, доста малко хора така отидаха, но пък медиите и разни негови там, аз не знам как да ги нарека, инфлуенсъри или хора, които промотират неговите, нали, изяви, снимаха, че така залата е пълна и така нататък, с цел да създадат едно впечатление, че
едва ли не всички българи ходят там да видят и да чуят каква му е програмата. Не, напротив, малко хора са там. Но пък нещо интересно днеска, не знам дали сте видяла, в така Бърт, разследващите журналисти от Бърт, излязаха с то, всъщност вчера беше, че 20 000 евро са дарени от фирма, свързана с ДПС за кампанията на Радев. Това прочели ли сте го? Видяхте ли го? Видя го. Да. И според мен това се прави съвършено целенасочено, защото големите пари, които се дават, ние не ги виждаме. Те не минават през банкови сметки, които могат да станат публични. Това е направено с определена цел. Аз, между другото, не изключвам в листите на господин Радев да има свързани с господин Пеевски хора, които ние не знаем. Трудно ми е да преценя дали той знае или не знае, но допускам, че между големите политически decision makers до момента текат някакви определени преговори, които обикновено ние като избиратели не виждаме, но можем да се досещаме. Защо мисля така? През последните години, въпреки всички закани да бъде наказана корупцията и така нататък, аз не съм видяла никакво действие или в смисъл сериозни действия от тези, които са дошли на власт. Сега до голяма степен за това е виновна прокуратурата и е много важно, според мен, големите представителите, тези хората, които олицетворяват статуквото и модела, срещу който бяха декемврийските протести, да получат индулгенция, че който и да бъде главен прокурор, те няма да бъдат закачани. А нищо чудно, и това също го допускам, те по някакъв начин да участват в избора на бъдещ главен прокурор. Защо казвам това? Ние не знаем господин Радев кого ще избере, ако той е политическата сила, която е на първо място и съответно получи първия мандат за съставяне на правителство, ние не знаем той кого ще избере за коалиционен партньор. Той много често е казал да видим аритметиката, да видим колко и така нататък. Мисля, че предвид тишината, която има по отношение на атаки към него от всички политически сили, а, или ако има, те са колкото да поддържат така впечатлението, че нещо има, защото мисля, че е пределно ясно, че няма насочени стрели нито от средите на ГЕРБ, нито от на ДПС Ново начало, нито от Продължаваме промяната, Демократична България, нито от Величи. Така, защото всички обичат господин Радев. За Не. сега, както споменахте в едно ваше скорошно гостуване в тази сутрин, мисля, че беше, с Георги Харизанов, вие споменахте, че последната седмица е тази седмица, която от кампанията, която всеки се очаква да излее, нали, срещу съответния противник нещо, така Или че поне някой. да. И да забележим, че ако няма такова нещо, това означава, че има някакви определени договорки. Защото към момента единственото, което виждаме е просто прехвъркване на някакви много дребни стрелички, буквално като дартс, нали? Но нищо повече. Да. Еми, опипва се почвата. Всеки така си стои въгъла и чака да видим какво ще се случи. Аз силно се надявам, тъй като за нашите зрители и така и мои приятели и хора, които следят канала, не е тайна, че аз така симпатизирам на определена партия, определени хора. Надявам се, че тази партия няма да се очерни за пореден път с някакви сглобки, защото това вече ще е пагубно, поне мое мнение. Няма да споменавам партията, всеки се досеща, може би. Така, един въпрос, който така доста ме гложди и знам, че ви имате доста така статии, разследвания и въобще боравите с имена, знаете сега тези имена, които ще ви кажа за какво става въпрос. От години има твърдения за близост на Радев с сенчести бизнесмени, кантри на ДС, хора близки до Пеевски и ГЕРБ. Такива, например, са Георги Гергов, Стоян Денчев, Николай Вълканов, Николай Копринков. Така нещо за нашите зрители и слушатели, така, които не са чували тези имена. Гергов е известно име, но примерно за Стоян Денчев, Николай Вълканов,
Копринков, може ли да споменете нещо? Така, кои са тези хора? Защо са около Радев? А, най-вероятно, поне това са така обоснованите предположения, които се чуват. Господин Вълканов е участвал в финансирането на втората президентска кампания на господин Радев. Стоян Денчев и двамата са от средите на бившата групировка Мултигруп. Не знам нашата аудитория доколко знае какво беше Мултигруп. А, мал, малка вметка за тези хора, които са млади, просто няма как генерационно са далече и няма как да са чували. Но това беше групировката, която беше създадена в началото на 90-те години, която така засмука доста от държавата, от държавните предприятия. В нея безспорно имаше руски интереси. Нейният президент, господин Илия Павлов, беше застрелян. Убиецът не беше разкрит. Между другото, това беше групировката, която още от самото начало се съюзи с господин Ахмед Доган, който тогава беше лидер и дълги години след това, лидер на Движението за права и свободи. А, това, че една част от българския едър бизнес сменя посоката и просто намира друг кръг политически, на когото да дарява, когото да подкрепя и така нататък. След като през годините те са подкрепили доста изявени политици, най-вероятно показва, че те са решили кой ще бъде техния политически представител. Това до много голяма степен размива обещанието на господин Радев да разгради олигархичния модел по една много елементарна причина, и тя е, че ако можем да кажем също така за някои силно изявени олигарси, това бяха мултигруп. Определено и с нали, абсолютна сигурност. А, Така че той дължи някакво обяснение, но така или иначе той бяга от това обяснение. На нас ни се подхвърлят някакви залагалки, че ние трябва да вярваме, че чрез дарения от физически лица са събрани колко беше? Около 150 хиляди евро, нали? Да, Нещо, което не знам дали може да плати първата му кампания т.е. откриването на кампанията в НДК, което е просто смехотворно. да. Но не знам, вероятно си мисли, нали, че някого ще заблуди. Но тези хора, никой така или иначе не е осъдил никой от тези хора през годините. Ние нямаме наказани по някакъв начин олигарси, нямаме хора, които да бъдат съдени и обвинени за разграбването на български държавни активи по време на прехода. Нямаме осъдени за това, че примерно Мултигруп беше на входа и на изхода на Кремиковци. От една страна внасяше суровини, от друга продаваше продукция. Кремиковци затъваше в дългове, но Мултигруп печелеше и така нататък и така нататък. Примерите са много. Така че А, за обществото тези хора са чисти. да. А има ли връзка между Тим и Радев? Тимаджи. Има няколко човека, не мога да им назова имената, аз поне знам поне за трима, които са свързани с тази групировка и присъстват в листите на господин Радев. А, Това ние винаги разбираме, за съжаление, разбираме постфактум, когато вече политическата сила действа и работи, ние разбираме всъщност по решенията, които се взимат, чии интереси се обслужват. Нали, господин Радев няма да ни каже, той няма да ни каже, ето тук тези хора, нали, са свързани с еди кои си групировки, но България е много малка държава. Дори и да няма такива доказателства, които да могат да бъдат казани, така че да не изчерпим някой текст на наказателния кодекс, нали, просто се знае кой,
чии поръчки изпълнява, на кого върши услуги и така нататък и така нататък. А Васил А между Божков? другото, моля? А Васил Божков? Васил Божков не знам дали в момента е точно към господин Радев. Може и да е, защото той така или иначе има зъб на управляващите. Той не е човек, който ще пилее парите си без да има полза от тях. И мисля, че добре обмислил, ако смята да подкрепи някой, какво очаква да получи срещу това. Да. Но след отнемането на хазартния му бизнес, той не е някакъв особено голям фактор. Видяхме го обаче на протестите сред хората. Точно така. Да, и там не един, всъщност, доста хора му направиха забележка какво правиш ти тук. Това бяха даже мои приятели. Манол Глишев беше един от тях. Той така стоеше доста. Въпреки, че имаше охрана около себе си, беше доста така, ами аз идвам да протестирам, що не може ли? Той има своите основания Да, като гражданин да излезе и да абсолютно. протестира. Абсолютно, да, но все пак буди, нали, интерес това. Какво прави точно Божков сред тези хора? Защото имаше така, той се беше наместил точно да една групичка определени хора и това не остана незабелязано. Но както и да е, това са някакви такива спекулации. А, кои са най-ярките скандали около Радев през годините? Вие за кои се сещате? Смисъл, има ли какво статуквото да го държи на каишка или пък да го шантажира с нещо там около него, някакви скандали грандиозни? Примерно синът му. Вие имате една така статия интересна в Deutsche Welle. Не, аз мисля, че за сина му колегите от някой извади тази сделка, която това е съвършено, нали, заметено под килима. Но моята теза по принцип е, че няма човек, който да е в политиката, за когото да няма събрана определена компрометираща информация. Защото през годините съм наблюдавала как политиката, изобщо по-скоро властта, как развращава хората. Хората влизат съвършено различни. И не случайно властта е тест за това колко можеш да издържиш на всички тези изкушения, да запазиш почтеността си, да запазиш връзките си, хората, на които държиш. Политиката не е толкова бляскаво. Да, фасадата е много бляскава, но всъщност на изпитанията на властта издържат много малко хора, независимо, нали, че всички, които влизат в политиката, в по-голяма или в по-малка степен, са с доста голямо его. Сигурна съм, че за господин Радев има определена информация. Просто няма как. Сделките, които са извършени от фирма на сина му, са наистина много любопитни и интересни, но както виждаме, те отсъстват пак казвам, от липсващите атаки на останалите политически сили. Пак казвам, никой не закача господин Радев, защото вероятно всички разчитат да бъдат поканени и да си танцуват коалиционно с него след изборите. И измъкването сега е много лесно. Нали? Нека да видим резултатите. Говоря от всички политически сили. И Да, да видим резултатите, да изчакаме така, пък иначе ние така. Ние всъщност трябва да знаем ценностите, от които те няма да отстъпят, ако решат да правят коалиция с господин Радев. Защо го казвам? Вие ме попитахте за скандалите. За мен най-големите скандали с господин Радев бяха неговите външнополитически изяви и неговите коментари, които имаше тук по повод и навън. Като казвам навън, имам предвид всъщност в Брюксел, то не е навън, то е част от нашата европейска общност, абсолютно. където той се обявяваше против военната подкрепа за Украина, където правеше ни доста проруски такива коментари, по-скоро повтарящи, макар и в по-мек вариант, някакви опорни точки на кремълския режим. Освен това, той не беше никак, а,
не беше особено почтено да заявява, че той има проект за промени на Конституцията, след което да го скрие. Всичките му приказки в тази посока всъщност бяха прах в очите. Но сега вече, като политик, той няма как да ни избяга. В смисъл, ако той иска реално да променя нещо, той трябва да покаже какво иска да промени. И пак казвам, за мен най-големите гафове и защо този тип провали бяха неговата така опитите да се втурва в външната политика. Не е без значение, че една част от дипломатическите назначения, хората, които заминаха като посланици, бяха договорени от него. Да. Не е без значение, че а, все още двама от шефовете на службите са негови хора. Всъщност, тези неща няма как да се пренебрегнат и е хубаво да се знаят от хората преди да отидат да гласуват за него. Ами дано всички да са наясно, тъй като аз доста приятели така имам около себе си, които, нали, говорим на политически теми, естествено. Те ми казват, ами няма за кого, човече, Радев е най-добрият избор. Викам, човече, помисли си малко. Така, бидейки свидетел толкова години как реагира на тази брутална руска агресия, защото това за мен е червена линия, щом един човек подкрепя или мълчи, или се съгласява с това, което Кремъл прави, значи нещо не е както трябва в неговия светоглед. А той си го заяви няколко пъти, че е Крим, ами руски е. Ама как ще е руски? Той си е украински. И така, моите приятели ги разколебавам, но те виждат в него все още, въпреки всички данни, факти, така, които се стараем около, нали, нашия кръг, нашия балон да покажем и за Радев, и за други всички такива. Около него Слави Василев, например. Този човек за мен е един пълен абсурд, така наречения малък мраз, малкия мраз. Този човек влиза постоянно в руския наратив. Това е... Може ли някакво мнение и за него да дадете? Много ще ми е интересно, тъй като аз лично този човек въобще не го харесвам. Искам да чуя. Аз не бих искала да правя персонални и лични оценки за хората по Да, една да, разбира се. причина. Господин Василев се изявяваше като политолог, написа книга за президентската република. А, Помня, че от един митинг на Възраждане срещу еврото, неговия баща, господин Васил Василев, беше на митинга заедно с други хора и говореше срещу така навлизането на еврото в България. Аз по-скоро искам в тази връзка да отбележа, че господин Радев продължава да говори по време на срещите си за това, че хората не са били питани за това дали да влезем в еврозоната, въпреки решението на Конституционния съд, което Да. много ясно показа и доказа, че няма как да има референдум за това, но очевидно той продължава да спекулира с тази тема. За това е много важно да бъде, как да кажа, да получим потвърждение за това, той смята ли да разклаща или по някакъв начин да отслабва позицията на България в това отношение, продължавайки да говори, след като продължава да говори по тази тема, или просто си го говори ей така, за да има повече избиратели. Защото ако той смята ли да инициира референдум, след като, да речем, влезе в изпълнителната власт? Да. Изобщо дължат се тези отговори. Той е избрал определени хора да бъдат водачи на листите. Окей, това е негов избор. Ам, Господин Василев мисля, че води в Свищов или в Силистра. Не съм напълно А сигурен, в но един от... беше в Крайдунавски град. А, Може би е добре да види как е работата на терен, да види истински хора, да. да излезне извън София. Това винаги е полезно за който и да е политик или кандидат политик. И между другото, това е един от редките моменти, в които всички ние като потенциални господаватели можем директно да общуваме с тези хора без задръжки и да ги попитаме за всичко, което искаме да ги попитаме, за да може след това да им държим сметка, ако не го Абсолютно. изпълним.
Абсолютно. Ами аз, ако се видя с Слави Василев, така директно ще го попитам, че имам някаква така неприязан към този човек, просто защото наистина е червена линия за мен. Аз съм бил в Украина доста. Според името и на канала, нали, може да се досетите, че Да. така антируска насоченост имаме тук и по исторически теми. Просто не мога да възприема как вече след 4 години, а всъщност 12 години, а, тия хора държат този наратив и тая риторика. Слави Василев обяснява на всички както Волгин. Било цветя и рози, те руснаците правят страхотни неща в Украина, те спасяват и освобождават. Аз това не мога да го възприема и директно ще го попитам така, ако се видим очи в очи. Човече, има ли наистина толкова цивилни жертви? Има ли война въобще в Украина? Да, искам и да чуя и Радев, но той си мълчи в момента по този въпрос. Не мисля, А, че иска да говори. да, в този ред на мисли пак ще спомена Орбан, тъй като през годините Радев е заявявал подкрепа към Орбан и се е съгласявал с него, но пък от Бойко друг... Борисов също. Да, но пък от друга страна Радев си държи така твърда позиция за македонския въпрос. Това е някакъв за мен когнитивен дисонанс, тъй като точно Орбан финансира най-големите медии в Македония и по-скоро той подхранва тази антибългарска истерия в Македония и създава един така... Двамата дали играят в един отбор в тая линия? Не мисля. Аз мисля, че просто, тъй като господин Виктор Орбан се разбира добре с господин Борисов, самия той нееднократно го е заявявал, Виктор и така нататък, Да, не да, да. знам тази привичка на господин Борисов да назовава хората по малки имена, а, политиците всъщност, нали? Бих казала, че това е някакъв тип провинциализъм, но така. Да, Всъщност, господин Радов не обяснява нито нашите конвенционални медии, или по-скоро не припомнят, че Орбан даде подслони Груевски, да. когато избяга от Северна Македония, за да не влезне в затвора. Той намери Унгария го приюти с личното разрешение на господин Орбан, фабриките за тролове, които се финансират оттам и така нататък, които бълват непрекъснато антибългарска пропаганда. И сте абсолютно прав, че да, има някакъв когнитивен дисонанс, нали, някакво съвършено противоречие, но ние сме толкова често свидетели на такива лицемерия в политиката. Но за това също би могло да бъде питан господин Радев. Нали? Да. Как така? ам, Ако Орбан падне, той ще му изрази ли съчувствие? Не ако, когато, аз съм сигурен. Когато Да, падне да, Орбан, да. Дали ще изрази съчувствие? За какво са си говорили с господин Сиарто, да, когато беше тук? Нали? Защото ние разбрахме, че през Унгария са изтичали определена информация от Европейския съюз към така Кремъл. да. Така че е хубаво, нали, да бъдат попитани тия неща и в този ред на мисли, може би, да попитаме господин Радев, унгарската МОЛ, още ли има интерес към Лукойл, към активите на Лукойл България? Интересен въпрос, да. Да, изобщо има какво да бъде питан, но той просто бяга или предпочита удобна медийна среда. Разбира се, между другото, що се отнася до инфлуенсърите, мисля, че всяка политическа сила има един такъв свой кръг, а към победителя винаги има най-много желание. Нали? Да, Защото хората се ориентират към най-силния. Нали? Смятайки, абсолютно, да. че така удобно, комфортно и може и тях нещо да ги огрее. Ами, аз тъй като съм в Лондон, ако бях в България, със сигурност щях да пообиколя така, да го засека някъде. Тъй като той се среща с хора, вчера излезе едно интересно клипче, аз съм го споделил на един възрастен човек, който му стиска ръката така и му казва: господин Радев, обърнете се към Русия, всичко ще бъде наред тогава. И той казва: добре, ще ви послушам. Ще ви послушам. Винаги е било така и така ще бъде. Тези думи, какво ви говорят сега? То е ясно, че за пред човека, естествено, че стискайки му ръка, ще му влезе там в положение, но много, много руско лъха от този човек. Защо при нашите генерали се забелязва това нещо? И това също е интересен въпрос. Димитър Шевиков, например, но много други генерали, които така, те не са български генерали за мен, те са
те са руско-съветски, те са си съветски генерали. Имате ли някакво обяснение? Въпреки, че Радев е ходил в Щатите, в Максуел и така Да, и нататък. винаги го твърди и е завършил с отличие. И много Да, често го изтъква, нали, за да покаже да, все пак и че в неговото ДНК, нали, има и нещо друго. Аз мисля, че това е свързано включително с така дълбокото навлизане на руските зависимости. И аз като казвам руски зависимости, имам предвид енергийни, политически, вероятно и чрез различни шпионски групи. Знаете, че в службите бяха да. открити хора, свързани с руските служби и така нататък, и така нататък. Русия, а, мисля, че това е известно, а, има своите интереси здрави на Балканите. И по всяка вероятност има интерес България да остане в Европейския съюз, но като някакъв вид троянски кон, нали? Тази мечта, която още така господин Решетников беше споделил за господин Радев при неговото номиниране. Въпросът тук е, че влизайки в еврозоната, ние започваме да сме по-дълбоко интегрирани в самата тъкан на Европейската общност и еврозоната автоматично не означава някакъв дъжд от блага, но означава печат, гаранция за един евентуален инвеститор, който би решил да дойде тук. Така че за всички български политици от тук нататък, особено за тези, които ще бъдат финансови министри, тъй като ще трябва да взимат съвместно с ръководството на БНБ мъдри и умни монетарни решения, е много важно да задълбочат тази интеграция. Затова е хубаво да изясним, пак се връщам на това, което казах, какво означават тези суверенистски настроения на господин Радев. Тоест, в коя посока той вижда по-голяма самостоятелност на България, която, нали, да не бъде, как го беше казала, сега не мога да го възпроизведа, но ще го преразкажа, да не поддаква, нали, на решенията на Брюксел. Но ние видяхме колко добре прозвуча изявлението на господин Андрей Гюров, служебния премиер, който заяви, че България по отношение на борда за мир, частното ООН на господин Тръмп, къде стои България, че тя стои като част от Европейския съюз и с Европейския съюз, което освен, нали, мен зарадва страшно много хора като една брилянтна позиция на политик, каквато ние бихме искали да чуем. Защото именно присъединявайки се към този борд с Унгария, с единствените две страни членки на Европейския съюз, тя на практика се показа като пудел във външната си политика. Абсолютно. Напълно съм съгласен. Ние сме част от ЕС. Ние сме част от източния фланг на НАТО. Имаме нужда от обединени сили, не да се разделяме с Унгария. Това е абсолютно. Представете ли си как ни гледат и как си говорят за нас другите наши там съмишленици и членове на Европейския съюз? И те ни виждат наистина като троянски коне. Това е много дразнещо за мен. Гюров е страхотен с изявленията си. Гюров прави страхотни срещи. Надежда Нейнски също така инициира Точно много така. срещи с посланници, с така, министри. Въобще за мен това служебно правителство, ако може да остане повечко, ще е страхотно, но да, идват изборите. Румен Радев, какво друго да говорим за Румен Радев? Кои са най-скандалните според вас лица в прогресивна България? Според вас, лично мнение. Така, кой така ви се набива в Аз не съзнанието? мисля, че има скандални лица. Аз мисля. Добре, Да, аз за да това ви питах. разменим кого Ами, смятате. за мен Слави Василев и този Кутев са ми някакви такива лица, които аз не... Аз, Да, слушам. извинявайте, не, аз просто отделям това, нали, че имам към определени хора неприязан, но те не са носители на големи скандали зад гърба си. Тоест, те нямат политически такъв лош багаж, с който, нали, да ги погледнем и да кажем, ето, а
Сега би било проблем и би било скандално, ако беше включил Иво Аръков, например, в листите си. Така, да. Или нали, някакъв такъв типаж, който е натоварен с скандали, но аз мисля, че тези листи са били доста внимателно огледани преди да бъдат лансирани. Така, щото в тях да няма хора, които да се набиват на очи и да носят негативи на прогресивна България. Със сигурност за един или за друг може да се открият някакви, бих казала, не до там приятни моменти в тяхната биография, но няма нещо, което наистина да е така много скандално, нали, да се набива в очи. Според мен доста са били премислени. Сега, разбира се, направени са. Аз мисля, че включването на господин Василев е по-скоро към неговия баща. А, допускам, нали, че господин Василев най-вероятно може да финансира, да участва в финансирането на кампанията. Това са мои предположения. А освен това, той може да бъде посочен като, как да кажа, намалява средната възраст на листите и казва, Да, да. ето, има млади хора, Ето и младите с образовани, нас. завършили на Запад, именно, които са в листите. Защото още когато започна да се говори непрекъснато, че господин Радев ще направи политически проект, така неофициално знам, че е имало голяма върволица от кандидати, носещи биографиите си, които желаят. Нали, ние знаем, че в България има толкова много хора, които искат да се занимават с политика. Нали, няма хора, които да желаят да работят един куп работа, но за политици има страшно много желаящи. И е имало така едно голямо самопредлагане, нали, за съжаление няма как да видим този неофициален кастинг. Господин Копринков и другите хора от кръга около господин Радев едва ли ще разкажат, може би един ден в мемуари, но никой не е честен в Да. мемуарите си. Така че ни остава само да гадаем, нали, във въображението си колко много хора така чупещи гръбнак са се появили, за да заявят колко биха били ценни за политическия проект на господин Радев. Видяхме, че и редица спортисти се включиха. Ивет Горанова, Владо Николов, Петър Стойчев, мисля, че е повеца. Българин не разбира от спорт и от политика. А пък тук се обединиха двете и... Няма лошо. Аз точно днеска публикувах един текст, колегите от Deutsche Welle го публикуваха, който е свързан и с един впечатляващ брой хора с турско-арабски имена в листите, не само на господин Радев. Виждаме го, че това го има и в останалите листи, което също си струва да бъде отбелязано, защото постепенно през годините теренът, който беше оставен на ДПС, още от времето на създаването на Съюза на демократичните сили, най-голямата етническа група, беше отстъпена на ДПС и никой след това не заяви никакво желание от политическите сили да приобщи тези избиратели в своите листи като свой кръг и да ги припознае като свой кръг избиратели. Ще се върна на спортистите, само ще кажа едно изречение, че е много важно българските партии да го правят това, защото колкото и абсурдно да звучи, именно разцеплението, което ДПС, което господин Делян Пеевски направи в ДПС, санкционираният за значима корупция от САЩ и Великобритания олигарх, държа винаги това да го подчертавам за него, Абсолютно. а, всъщност а, той разби, колкото и абсурдно да звучи, етническия вод. Защото една част от българските мюсюлмани, макар и по-малко в момента, започнаха да гласуват и да бъдат включвани в други листи. За съжаление, повечето не са на избираеми места. Но се надявам това да се промени, за да може да има включително и изработени и специални програми за хората от малцинствата, защото тяхното социално положение все още не е
изравнено с това на средния българин. Казвам го с цялата условност на понятието среден. Спортистите в листите, това е много лесно. Те са, както казвам, един готов бранд. Да, Защото нали, това, което ние виждаме медали, виждаме спортни успехи. Като казвам, ние имам предвид повечето хора. И хората си казват, ами ето тук има едни хора, които те са успели със собствени сили, никой политик не е стоял за тях, никой не е крал пари от обществени поръчки за тях и така нататък и така нататък. Тоест, ние тя ги обвързваме с някакъв безспорен успех, за който няма дама. Нали? Обикновено да, няма. Този е успял, да, ама така. Така че нали, има някакъв такъв вид приятна емоция. Трудно, нямам представа за техните а, чисто качества като бъдещи политици. Дали не са обвързани с някоя групировка, защото за някой чувам. о, да, Дали н- н- няма да се поддадат нали, на определени поръчки и интереси. А, тоест, това не е безспорно, но на пръв поглед те носят тази приятна емоция нали, на избирателите и те си казват, ама ето, нали, да. Щом тези големи имена, български спортисти, прославили България, така нататък, точно така. застават до Радев, значи заслужава доверие. Въпросният, който и да е. Именно. Да. Ами, аз съм им фен на всичките, въпреки, нали, като хора и политици може да са различни, но аз като спортен човек съм им фен. Уважавам ги за това, което са направили, защото в днешно време спорта, така, то не е само в днешно време, винаги е било така. Спорта носи една така национална гордост и Точно така. обединява Точно хората. така. Но в тази обстановка, нали, в навечерието на тия избори, не им желая толкова успех. Аз изтискам за моите хора. Така, вече сме към края на разговора. Мисля, че така обсъдихме интересни неща, които са интересни на нашите зрители и слушатели. Само не споменахме, искам така да спомена и за Решетников малко повече. Това е много интересно. Как въобще се появи Радев 2017 Корнелия Нинова с този разговор, така прословутия с Решетников, че се е съветвала с него. А, този Решетников, какво се случи с него всъщност? Той има забрана да влиза в България ли беше? Какво беше? Аз малко така не си спомням в детайли. Да, но всъщност това, че господин Решетников го няма нали, пред нас, пред очите ни, не означава, че няма други решетниковци, които ние не познаваме и за които не знаем, защото е нормално всяка една държава да е обект на интересите на друга, която така от векове смята, че има някакво влияние, което и се полага нали, в този район. Въпросът тук е не за мен, не в господин Решетников, а в капацитета на българските служби и политическата воля на българските управляващи да противодействат на такъв тип заплахи. Това, което се случи в Великобритания с българите, които бяха заловени и осъдени, в България се точат няколко дела за шпионаж, които така и не са приключили. Освен това, ние не знаем с службите, които на практика в момента изпълняваш длъжността шеф на ДАНС е господин Деню Денев, който е свързан с господин Пеевски. Заместниците са от различни политически сили. И човек има усещането, че службите са просто разпределени между различни кланове. Кой работи обаче за нашата сигурност, като казвам нашата, има предвид националната сигурност. И в тази връзка искам да кажа, че България, тъй като старата национална доктрина изтече, България има нужда от нова национална доктрина. Това е по-голямо от едно коалиционно правителство. Това не е просто поредната стратегия или там нещо написано от петима чиновници, двама пиари и изкуствен интелект. Нали? Това изисква а, абсолютен консенсус
по отношение, нали, това е глупаво, което казвам, разбира се, абсолютен консенсус няма. Мисъл, бият се. Изисква консенсус между политическите сили, какво да бъде заложено в тази национална доктрина. Така че, първо тези хибридни заплахи трябва да бъдат ясно назовани. Къде стои България, къде ще стои, какви са нейните интереси и така нататък. Това трябва да бъде дефинирано, за да знаят нашите служби какво защитават. Вчера на едно събиране един а, човек, който е от самото начало и участваше в създаването на СДС, така разказвайки спомени, се сетихме, че в началото, след демократичните промени, контрразузнаването се наричаше Национална служба за защита на Конституцията. Мисля, че е редно да бъде оправдана действително ролята на българските служби, защото ние виждаме, че сега те са обект на тежки съмнения, често необосновани предположения, че те на практика не работят за обществения интерес. Но обществения интерес и сигурността на гражданите в този толкова нестабилен свят трябва да бъдат много ясно дефинирани. Абсолютно. В тази геополитическа обстановка нашите служби трябва да са с твърда позиция. Ние виждаме за какво става въпрос, тъй като аз имам и доста приятели от МВР и така нататък. Те просто са 50-50 са. Не знам и аз как да го обясня, Ами но това е свързано. Само за секунда ще прекъсна. Имаше предложение да се явяват кандидатите и за МВР, мисля, че беше на полиграф, и да има освен проверка на почтенността, трябва да има, как да го кажа, може да прозвучим твърде старомодно, но трябва да има мотивация. да, Защото, в смисъл, малко идеализъм е необходим. да, Защото това е мръсна работа, ти разбираш, ти научаваш мръсните тайни на хората, много, в повечето случаи. И за да останеш, да вярваш, че ти все пак работиш не за сигурността на една олигархична група, а за сигурността на гражданите, наистина има нужда и от малко идеализъм. абсолютно. В завършък на разговора ние тук си имаме три въпроса, които задаваме на всеки един Добре. гост, но преди това обобщение за всичко, което казахме за Радев, тъй като нали, за мен е много важно да чуя мнението и на така хора с вашия експириенс. Мислите ли, че наистина Радев е руски актив или е просто някакъв вид там полезен идиот, или аз не знам как да го нарека? Руски актив ли е Радев според вас? Руски актив ми се струва. м, Това е доста сериозно, защото ние не знаем всъщност. Ние не знаем към какво точно се стреми, към какво точно се стремят руските интереси на Балканите. Със сигурност не е европейски. Ако някой смята това за бягство от отговор, по-скоро е евразийски. Да, По-скоро е евразийски, защото тук вече не става въпрос само за руски. Тук става въпрос а, къде оставаме един Китай, който да. много агресивно и много силно прокарва своите интереси на Балканите особено. И има определена активност в България също така. Това не трябва да се забравя. Да. Така че няма вече чисто руски. По времето на желязната завеса беше лесно. Този е западен, този е източен, от източния блок. Сега светът е много по-сложен и има много повече взаимозависимости. И това, според мен, трябва да се отчита. Тъй като Костадин Костадинов каза, че всъщност според него Радев си е брюкселски актив, тъй като той не застава твърдо на неговите позиции, но това е друга тема. Той Костадинов е в Той неговия така си трябва да свят. говори. Не, Да. той така трябва да говори, за Ами да така, да, за неговите си си запази избиратели. избирателите. Да. Да, разбирам напълно. Ами, благодаря за разговора. За Благодаря. завършек вече да си зададем тези три така въпроса, които Слушам. задаваме на всеки един. Ако можеш да вечеряш с една историческа личност, коя би била тя и защо? Джак Керуак.
Вау. Но, вие сте гледали някои епизоди, със сигурност Не, сте се подготвили. а, моята любима школа, а, художествена проза, са американските битници. Те са ми огромна слабост. А, Обожавам Керуак, обожавам Алан Гейсбърг, обожавам цялата литература, създадена по това време. И поради тази причина отговарям много бързо, защото това може би не е представата за историческа личност, която влагате. Вие имате предвид политик, исторически, нали, такъв герой или няма Не, не, значение? няма значение от който и да е период, който и да е човек, която и да е сфера. Да, Така че, да, значи Керуак е човека. Той е благодаря. бил много Не интересна съм личност. запознат, не мога да взема отношение, не съм чел, така че, А, по пътя е една чудесна книга. Бродягите над Харма също. Но който иска, нали, да чете, винаги, нали, така, винаги ще му е интересно да чете. благодаря за препоръката. И нашите зрители и слушатели, ако ви е интересно, проверете. Със сигурност някой е чел, аз съжалявам, че не мога да взема отношение. Втория въпрос. Коя е най-опасната лъжа в историята, на която хората все още вярват? Виждате ли ме, защото на мен нещо ми Да, изчезна? да, да, виждам. Добре, значи така. Коя е най-опасната лъжа? В историята, на която хората все още вярват. Когато един политик каже, ще направя всичко за вас. Да. И ние се връзваме всички. Да. Така и последния финален въпрос. Ако можеше да промениш едно решение, взето от историческа личност, кое би било то и защо? Как това би преобърнало света? Тоест, ако имахте силата така да се върнете назад във времето и бихте променили нещо, кое е то? Това е много труден въпрос. Кое решение бих променила? Честно казано, не съм мислила на това, но хм, Повечето гости се насочват към световните войни. Някое решение на диктаторите, примерно. Е, Решение на Хитлер или Сталин да направят това, което направиха. Или нещо от сорта. това е лесен отговор. Да, Според мен, струва ми се, че може би трябва да потърсим, например, понеже сега този въпрос много се дискутира, а, в, а, сред хората, които са осъдили Левски, е имало и двама българи. да, И абсолютно. те са можели да не подпишат това решение. А, Да, но в Да, Османската но са го империя са. подписали. Да, да. Но, нали, историческата вина не е за българите, които не са помогнали и не са спасили този човек. Просто си задавам въпрос, когато съм мислила за това. Ако го бяха изпратили на заточение в Диарбекир, макар че той е бил съден по много тежки обвинения, по най-тежките обвинения, доколкото ми е известно, без да съм историк, разбира се, Да, но какво ли би станало с него след освобождението, ако се върне от Диарбекир? Мисля си, че би станало това, което Вазов пише а, в Хъшове за един от своите герои. Нали? Защо не загина при голямата битка? Защото, връщайки се назад във времето, понеже споменахме и началото на СДС и така нататък, а, се връщам назад и си давам сметка, че всички истински а, борци от съпротивата срещу режима, които наистина са страдали, бяха отстранени по един или друг начин от политиката. Да си мисли, че с Левски би станало същото. да, за жалост. Малко тъжен край, но Не, всъщност не е тъжен, защото Левски си е това, което е. Той е идеала, той е апостола, той е така. Това, какво ние си мислим, няма значение. Той е оставил наследство, което ние трябва да следваме. А не както разни други, така за мен са русофилистично болни, да казват, че идеала, българският национален идеал е оставен от Игнатиев. Не, апостола е нашия идеал, българската екзархия е нашия идеал, възраждането, революционерите, това е идеал, а не някой чуж, който дошъл и си начертал разни схеми. Така, да, благодаря много за този епизод. благодаря и аз.
Това беше всичко от нас от 3 март 1918, днешния епизод. Ако ви е харесал, моля споделете, пуснете палец в Facebook, може да ни последвате в Instagram, да слушате нашите аудиофайлове в Spotify, както и да се абонирате за канала ни в YouTube. Благодаря и не забравяйте, историята никога не свършва, тя просто сменя сцената.